Това вензичето. Двойка D4D. С нов софтуер ще бъде. Смахнат DPF и повече край с проблемите на тази кола. Всичко става през ОБД-то, без да се демонтира компютъра. С оригинален уред работиме. Софтуера с доживотна гаранция, който е изработен на ръка индивидуално, специално за това Denso, който е много специфичен компютър за работа и не всеки може да инспира DPF-ите или да прави някакви софтуерни подобрения по тия компютри, като тази кола ще бъде и с Stage единица, освен премахнатия DPF. Ако имате нужда и вие да ви се спре DPF, Stage единица се направи, Stage двойка, настройка индивидуална на колата, попкорни, гърмежи, егери, адбулта. Идваме на адрес, всичко това се прави с лицензирана техника, оригинални софтуери и даваме гаранция за всяка една услуга, извършена от нас. След малко колата ще е готова. Цунки-гунки и до скоро виждане.